Видович. Ето как играчите на гостите се настаниха по-трайно в половината на Левски. И се опитват да пресират своя съперник още от неговата половина. Мюлдер. Също него Дончо Атанасов. Грешно подаване на Мюлдер. Атанасов. Камазола. Няма нарушение. Камазола спря да играе. Тасовски. Към Иса. Много Иса не успя да владее, което предизвиква нервна реакция от страна на Ясен Петров. Гаджев. Продължава да владее Гаджев. Никакви проблеми. Топката да не бъде отнета. Много Гаджев. Центриране. Тяго действа добре, но оставя топката да достигне до Сашо Александров. Много Тяго. Нарушение в полза на Левски заради това влизане на Тяго. И сега дали има нарушение? Със сигурност. На границата на наказателното поле е извършено това нарушение според Никола Попов. Ето сега ще видим дали беше на границата, дали на линията и дали въобще имаше такова нарушение. Може би ще видим по-късно още някое и друго повторение. Сега обаче трябва да проследим какво ще се случи в третата минута, отдаването от Никола Попов продължение. Една от най-добрите възможности сега за Левски. Ето още веднъж, уважаеми зрители, ситуацията. Според мен лично тук няма нарушение срещу Сержиньо Грин, тъй като футболистът на Черноморец, като че ли бе Георги Илиев дръпна своя крак и не мисля, че още стигна до докосване, но така или иначе това Никола Попов реши, че има фаул в полза на Левски. Сега да видим какво ще измислят сините. Видович за топката, Йолов и Гаджев. Трима футболисти в синьо. Вече сме в четвъртата минута на продължението. Гаджев технично. Корнер. Може би това изпълнение на Гофудър и ще и последното нещо, което ще видим през първото полувреме. Георги Лив за пореден път получаваше медицинска помощ извън очертанията на терена. За пореден път се върна в игра. Ново Христо Йолов. Ето го центрирането на Йолов. Много добре Денчев действа. Йолов реши да стреля директно от Агофудър и топката определено като че ли влизаше в вратата. Последен съдийски сигнал за първото полувреме на Никола Попов и така в последен мач от 8-я кръг Левски и Черноморец се разделят на почивката при резултат 0-0, а определено гостите могат да съжаляват, че не водят в резултата. Кратка рекламна пауза, след което с колегата Йордан Георгиев ще разберем какви са мненията на полувремето на този двубой. TV Action. Връщаме се обратно на стадион Георгия Спарухов в столицата, за да проследим и вторите 45 минути на двубоя. Последният двубой от 8-я кръг на А група Левски срещу Черноморе. На полувремето двата отбора се разделиха при нулево равенство. Чухте и мненията на почивката на Георги Шейтанов, треньора на вратарите на Левски, и младата надежда на Черноморе Росен Колев. Съответно Георги Шейтанов очаква Левски да вдигне оборотите и да материализира това свое предимство в притежание на топката, а Росен Колев очаква, разбира се, победа за своя тим предвид положението, което създаде отборът. Една смяна в отбора на Левски. Дарко Тасевски напуска игра. На негово място се появява Даниел Младенов с номер 17. Ето го на вашите екрани. Даниел Младенов. Да видим по какъв начин ще се промени стройката на игра на Левски. Най-вероятно Христо Йовов ще е човекът, който ще вземе мястото на Дарко Тасевски като плеймейкър, човекът зад нападателя в случай с Мило Иса. Виждам, че Даниел Младенов ще действа като ляво крило, въпреки че титулярната позиция на бившият играч на Пирин е като дясно крило. Там обаче в първите 45 минути действа Сашо Александров. Начало на второто полувреме, дадено от главния съдия Никола Попов, който поне според мен през първото полувреме се справи много добре с нелеката задача да свири този двубой.
Черно море владее топката чрез своя капитан Георги Илиев. Сега Сашо Александров, той връща към Танко Дяков. Ратников не успява да спре по най-добрия начин. Гаджев на не топката Илиев. Грешка на Йордан Илиев. Ратников с много голяма крачка се включи Марко Тиаго, но по никакъв начин не успя да застраши вратата на ето този човек Пламен Илиев, който се намеси блестящо в случая, когато Дончо Атанасов остана очи в очи с него. Запази хладнокръви и отрази удара на Дончо Атанасов. Наистина страхотни 7-8 минути, заключителни 7-8 минути на първото полувреме, в които Черноморе създаде три много хубави положения. Гитката на Левски създава атмосфера на стадион Георги Аспарухов. Се опитва да вдигне своите по някакъв начин. Александър Александров ще вкара топката в игра далеч напред, където с глава успя да играе Дончо Атанасов, но право в ръцете на Пламен Илиев. Иво Иванов към Грин. Милиев. Милиев разтегли играта наляво към Даниел Младенов. Адемар просто изчисти топката напред. Там е Иво Иванов, те отново към Йордан Милиев. Прибраха се футболистите на Черноморе, както и през първото полувреме. Малко по-стабилно в защита и очаквайки своите шансове в предни позиции, които през първото полувреме дойдоха в края, когато в един момент, когато бе има, може би, наистина най-чистото положение за Черноморе, се оказаха Адамар Джуниор и Дончо Атанасов сами срещу един бранител в синьо. Сега първа възможност за второто по време и за Левски. Владимир Гаджев. Центриране на Владимир Гаджев, излиза Денчев и буксира. Насигурно играе, от както се появи Петър Денчев в игра. Не рискува излишно. И са сега стабилни намеси на резервния вратар на Черно море. След контузията на Илко Пиргов се наложи на младия страж на моряците да се появи в игра. Ето го на вашите екрани. Един много обещаващ вратар е Петър Денчев. Да видим сега кого ще захапе Димитър Петков през първото полувреме. Неотлъчно той бе до Дарко Тасовски и напълно го обезвреди, трябва да признаем. Сега Христо Йолов, именно човекът, който трябва да замести на Дарко Тасовски като плеймейкър на Левски. Дали Димитър Петков ще се залепи именно за него? Видович към Саша Александров. Той към Даниел Младенов. Влиза навътре Даниел Младенов. Много добро подаване на Даниел Младенов към Саша Александров. Срещу него Дяков. Видим какво ще измисли Саша Александров. Един на един срещу Танко Дяков. Към Гаджев. Той към Мюлдър. Йолов. Има възможност да стреля. Йолов прави го. Ударът му обаче бе блокиран. Нарушение сега срещу Грин. От страна на Самуел Камазела. Ето още веднъж вдигна високо своя крак Камазела. Наруши правилата и сега нова възможност за сините. Христо Йолов и Грин са зад топката. Както и Владимир Гаджев. Владимир Гаджев притежава много силен, тежък удар. Дали няма пък той да пробва да изпълни този пряк свободен удар. Христо Йолов се пробва през първото полувреме. Отново Христо Йолов! Никакви проблеми за Денчев.
който бърза да вкара топката в игра. Нарушение е извършил Ратников. Виждате го в момента. Второто полувреме започва по идентичен начин, по какъвто започна и първото. С някакъв натиск на Левски, който се олицетворява в това. Сините да задържат топката, да разиграват между защитниците и халфовете и атаките им да стигат до наказателното поле или в най-добрия случай без никакви проблеми вратарят им да улови. Така започна първото по време, така започва и второто. Да видим как ще се развие нататък. Сега възможност за бърза контратака за Черно море. Много добра намеса на Дъсли Мюлдър, който настигна Марко Тяго и много чисто му отне Саша Александров. Смил са получава към Гаджев. Центриране на Гаджев, малко балонно. Насигурно играем Сашо Александров. Избива в лъгов удар. Не се цървенат изобщо. Футболистите на Черно море да чистят в корнер, в тъч. Христо Йолов. За пореден път, този път късо изпълнение към Дани Младенов, отново Йолов, центриране и отново корнер. Да видим този път какво ще измисли капитанът на Левски, Христо Йолов. Ето отново право във вратата, какъв пропуск на Сержиньо Грин. Много опасни са тези удари, трябва да ги наречем, на Христо Йолов и през първото по време, и сега през второто. Вижте колко добре завърта топката Христо Йолов. Праща в очертанията на вратата. В случая Даниел Младенов пък попречи на Петър Денчев да има добра видимост, да може да играе с топката, което създаде потенциална възможност за гол, но ударът на Сержиньо Грин бе доста неточен. Ясен Петров окуражава своите футболисти. Дончо Атанасов, големият длъжник на Черно море от първото полувреме. Младенов връща към Видович. Нарушение на Александър Александров срещу Исмаил Иса. Още еднъж ситуацията. Младенов много добре към Христо Йолов. Няма никой срещу Йолов. Той влиза в наказателното поле. Какво ще избере Йолов? Може би най-неправилното решение. Можеше и да бие Христо Йолов. Сега обаче Гаджев е в наказателното поле. Справят се бранителите на Черно море. Но като че ли това бе най-чистата възможност за Левски. Тя идва в 54-та минута на този двубой. След малко ще видим повторение, защото пореден гол удар в полза на Левски. Този път Владимир Гаджев е за топката. Ето го центрирането на Гаджев. Няколко футболисти скочиха и се разминаха. Продължава атаката на Левски, самоотвержен бранител в зелено-бяло. Отби ударът. Сега възможност за Черно море. Нищо няма да излезе от тази атака. Сашо Александров. Ето че Левски наистина вдигна оборотите. Дани Младенов в наказателното поле. Каква намеса на Петър Денчев. Отбраната на Черно море започна да се пропуква в последните 1-2 минути. Владо Гаджев на няколко пъти футболисти на Левски бяха сами в наказателното поле. И могат само да съжаляват сините, че не откриха резултата в тези няколко минути. Наистина, както каза и Георги Шейтанов на полувремето, Левски вдигна оборотите от началото на втората част. Ето сега добрата възможност, която се откри пред Христо Йолов. Абсолютно сам. Той реши дали да подава, дали в далечния удар да стреля технично. Така или иначе не се получи нищо от това, защото на пътя на топката застана Танко Дяков. Ето ситуацията. Проени секунди след това, как Дани Младенов за малко да се спъне в топката. Гаджев.
към Сашо Александров. Много технично Сашо Александров с едно докосване към Йолов. Продължава да владее Христо Йолов. Спира чудесно подаване към Дъсли Мюлер и удар на Дъсли Мюлер. Все по-добри почват да стават атаките на Левски. Най-вече благодарение, можем да кажем, на Сашо Александров и Христо Йолов. Ето още веднъж чудесното отиграване на Христо Йолов, който видя включването на Дъсли Мюлер. Наистина двамата опитни играчи в състава на Левски започнаха да играят на нивото, което се очаква от тях. Дали ще успее да издържи Черно море на много силния домакински начин натиск от началото на второто полувреме? Това ще бъде корнер. Димитър Петков, отсъствието на вече заменения Дарко Тасевски, явно ще бди за изявите на Христо Йолов. За сега обаче Йолов излиза победител. И от него дойдоха почти всички опасности в последните 5 минути. Христо Йолов. Ето го центрирането на Йолов. Денчев увисна сега и стрел 1-0 в полза на Левски. 57-ма минута. Натиска на Левски дава резултат. Наистина много красиво попадение на Иво Иванов. В 57-та минута Левски открива резултата. Сега след малко ще видим повторение на този гол. Петър Денчев излезе и като че ли увисна в тази ситуация. Абсолютно непокрит Иво Иванов. Буквално разстреля вратаря на Черномора. Ето още веднъж центрирането на Христо Йолов. И много добрия плътен удар на Иво Иванов. Много добре намери топката централният бранител на Левски. Ето още веднъж. Изстрелът му с левия крак. Никакви шансове за двамата бранители в зелено-бяло да отразят този удар, тъй като Денчев бе излезъл. Ето при това положение и все още не се бе изправил. И така Левски открива резултата в 57-та минута с гола на Иво Иванов. Сега ще е интересно какъв ще бъде отговора на Черноморе, защото от тук нататък Черноморе ще трябва да се поотвори в търсене на изравнително попадение. Но това вдигане на темпото на Левски от началото на втората част даде резултат и сините повеждат. Сега възможност обаче за Черноморе. Дончо Атанасов към Ратников. Добър финт на Ратников. Срещу Видович, хубав изстрел, коварно топ на топката пред Пламен Илиев, сигурно обаче вратарят на Левски. Я хвана след това. Нова атака за гостите. Сашо Александров, никакви проблеми за Иво Иванов да изчисти. Петков. Александър Александров към Танко Дяков. Нов Александър Александров. Напред, където е Адемар Жуниор. Добре се припокриват в този двубой, обаче защитниците на сините. Изключение на трите грешки, които направиха в края на първото полувреме. Иначе действат стабилно. Дончо Атанасов срещу него Мюлдър. Няма подкрепата на своите съотборници. Дончо Атанасов... След щастлива случайност топката остана на негово притежание, за да спечели го в удар за своя отбор. Бившият футболист на Беро е Стара Загора. Капитанът на отбора Георги Илиев ще изпълни този корнер. Шестима в зелено-бели фланелки в наказателното поле на Левски. Ето го центрирането в малкото наказателно поле. Пламен Илиев увисна. Да видим какво ще излезе от тази атака. Възможно за Черноморе и какъв пропуск. Какъв пропуск само на Адемар Жуниор. Нямаше абсолютно никой в синьо около него. Ето сега ще видите, уважаеми зрители, никой, абсолютно никой до Адемар Жуниор, който дали се паникьоса в този момент. Какво се случи, не разбрах. Така или иначе, пропуск за Черно море и смяна в състава на моряците. Румен Николов
се появява в игра на мястото на Данил Ратников. Втора смяна за състава на воден от Стефан Генов след принудителната първа смяна през първото полувреме на вратаря Копиргов. Виждам, че и Ясен Петров готви втората си смяна и в игра ще се появи бившият футболист на Черноморе Даниел Димов. Сега обаче атака за сините, Христо Йолов. Трима срещу Йолов, нямаше как да се справи, но капитанът на Левски. Камазола към Дончо Атанасов, той не успя да спре и сега е моментът, който ще бъде извършена втората смяна за Левски. На игра напуска Марко Видович, на негово място Даниел Димов. Не е лош матч за Марко Видович, който най-накрая действа на своята титулярна позиция като ляв бек. Димов се появи между другото в игра за Левски и в последният шампионатен матч на сините срещу Миньор в последните минути. Знаете, той лекува известно време на травма, получена на контролата, на която изигра Левски с Калиакра Каварна. Сега добра възможност за Левски. Центриране на Христо Йолов. Нарушение. Видим сега кой ще действа като ляв бранител в състава на Левски след появяването на Даниел Димов. Всичко личи. Сержиньо Грин е човекът, който ще действа като ляв бек. Естина, Сержиньо Грин е един на много универсален футболист, който се превръща в този състав на Левски като нещо на, като Станислав Ангел в състава на Станимир Стоилов от Dream Team преди няколко години, когато Станислав Ангел не бе играл единствено като вратар. Сега Сержиньо Грин, след като играе като опорен халф в много мачове за Левски, игра като централен бранител, сега ще действа и като ляв бек. Ето го Сержиньо Грин. Вече отляво на защитата на сините, докато Даниел Димов също на своята титулярна позиция ще действа като опорен халф заедно с Владимир Гаджев. Гаджев сега надясно към Сашо Александров. Отново Гаджев. Той комбинира с Йолов, много добро двойно подаване можеше да се получи. Марко Тяго обаче действа добре. Мюлдър продължава атаката на Левски. Сашо Александров затяга се обръча около вратата на Чер.